Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия нов епизод. Този епизод ще бъде посветен на това как да си оправим ето тази броня там отзад. Частично, тъй като тя е спукана само на едно място, ще пробваме да боядисаме само там, за да видим дали може да спестим време и ресурси. Този клип реших да го заснема, тъй като видях, че предния клип, в който ви показвам как се работи с паялник за пластмаса, придоби доста така голям интерес и затова ще ви покажа сега моя първи опит за това как да боядисаме предна броня частично. Пожелавам ви приятно гледане. Това е нашата броничка, която трябва да залепим. Реално имаме удар тук и дефект тук, който мислим да оправим. За целта сега ще включим паялника за пластмаса. Ако не сте гледали предното видео, може да го направите, за да видите как се работи с него. Ще запоим ето този шев тук от външния край, от вътрешния край, след което ще отидем да отрежем едно парче от друга счупена броня, което ще разтопим отгоре с цел да оплътним ето този дефект. Минаваме място с шкурка, там където ще правим самия ремонт, след което започваме да лепим. Така изглежда бронята, след като залепихме телчетата. Това е само от външния край, тя започва да държи. Бих казал, че съм изключително доволен от този паялник, защото върши наистина много работа. Проблемът е само с намирането на ето тези телчета, но аз намерих място, откъдето да си ги закупувам. Сега обръщам бронята от другия край. Процедираме по същия начин, като първо ще отрежа стърчащите телчета, обръщаме бронята от другия край, лепим я, след това ще отидем да отрежем парче пластмаса от друга счупена броня и продължаваме към следващите процедури. Ако ви е интересно, може да се абонирате за канала, като това ме мотивира да продължавам да правя видеа. Обръщайки бронята, забелязах, че тя е имала предишен ремонт и реално няма как да сложим телчета от този край. Сега ще обърнем бронята обратно и ще коригираме леко телчета, понеже се подават така по-нависоко от съседните детайли. С глушлайф ще го направим. Минахме с глушлайфа и е почти равно. Ще резнем едно парченце пластмаса. Може би ще вземем паялника. Ще стопим пластмаса в фугата, за да може да оплътни максимално. След което ще почнем с полагането на кит, неговото изтъркване, шприцоване и така. Така се получава до момента. Да ви покажа един близък кадър. Сега разтапяме пластмасата отгоре, за да видим дали ще изглежда доста по-добре от това. Започва да придобива добър вид. Сега ще го намажем още веднъж с кит, след което ще го изшлайфаме и ще положим грунт. Това е резултатът, който успя да се получи. Стана доста гладко. Най-важното, че бронята е залепена и е здраво. Сега нека да я шприцоваме. Ще оставим да изсъхне малко, след което ще изтъркаме водно и ще я боядисаме, за да видим какво се е получило.
бронята изсъхна, остава да нанесем база, т.е. реално сивият цвят, след което мисля да я напръскам с спрей, който е лак спрей се води, защото клиента иска максимално бързо да стане тази броня и идеята на клипа е самата броня да излезе колкото се може по-евтино. Това е резултатът от нашето леко заиграване. Мисля, че ето тук, тази част, където беше спукано, се получи доста добре. В края на видеото ще направим една равносметка за това какви материали и какво време съм отделил за тази лека щета с цел да спасим бронята. Сега оставям базата да изсъхне лекичко, след което ще я лакираме. Повтарям отново с лак на спрей, понеже бронята трябва да бъде сгубена до 1 час. Да е на колата готова за тръгване. Това е крайният резултат, който успяхме да постигнем. Надявам се, че е доста задоволително. Сега ще ви обясня подробно каква е общата сума за ремонта на тази спукана броня. Приятели, общата сума на целия ремонт на тази броня възлиза на близко, може би 20 лева, като в това включваме шкурки, кит, телчетата и лака. Надявам се видеото да ви е харесало. Може да дадете палец нагоре и да се абонирате за канала, което ще ме мотивира изключително много. А сега нека да ви загадна лекичко какви са бъдещите проекти, които ще правим. Ето това ще бъде другия проект, само секунда. Няма да ви показвам колата, като целта е изненада. Ето какво ще се случва. Тепърва предстои да разберете.